Ashley Asimov все вытеснял. Yes. Саш, но тази вечер ти с дедито ще разкажете на нашите гости събитията около смъртта и възкресението на Исус Христос. Къде е дедито всъщност? Диди, ела тук. Какво има? Прекъсвате ме. Нищо. Какво правиш? Кознаци, прекъснахте ме. Нищо, ще ги хвърша после. Това ми ще ни обясниш ли какво стане? Ще ви обясня за всички тези дни. Нека да седнем тук. Че Великден е съботата между смъртта на Исус в петък и неговото възкресение в неделя. 19 глава на Йоан, 31 текст. Понеже беше денят на приготовление, за да не останат телата на кръста в събота, защото онази събота беше Великден, юдеите помолиха това да им се пречупят пищелите и да ги вдигнат оттам. Става въпрос за Исус и тези, които бяха с него. Нещо да питам? Да, ще ни разкажеш още. Денят е бил велик, защото е свързан с сътворението. Бог казва: в този ден аз ви сътворих, трябва да празнувате сътворението. Денят е бил велик, защото е свързан с избавлението от Египет. Евреите са били роби. И Бог им казва: аз ви избавих от Египет. Ето още един повод денят да бъде велик. Денят е бил велик, защото е било Пасха, т.е. евреите са празнували избавлението от Египет. Денят е бил велик, защото Исус се е почивал в гроба между петък и неделя. Всичко и тези събития правят тази събота велик ден. Как започна всичко? Всичко около тези дни започна с влизането на Исус Христос в Ерусалим. Много странно влизане. Той влиза като цар в Ерусалим. Имаме такива свидетелства. Още 500 години преди той да се роди в книгата Захария, които казват: ето твоят цар иде, възседнал на осле, на магаре и на ослици. Но много интересно е, че не знам кой от нас си представя цар, който влиза на магаре. Представяте ли си цар, влизаш на магаре? На какво влиза един цар? Тогавашното време. На бял кон, точно така. Римските императори, ръководителите, генералите, когато се връщат от победа, влизат на бял кон в столицата или пък влизат на колесницата или на коне. В никакъв случай на магаре. Но за Исус се казва и се пророкува за Месия, че той ще влезе на магаре. Това е малко пародия за всички онези царе, които са царували по това време. Защото той от една страна е цар, но от друга страна показва на всички царе, че няма да претендира за техния престол, разбирате? Той не се бори за престол с всички останали царе на неговото време. С това магарец и кротко и смирено, той показва, че неговото царство има съвсем други измерения, идва в друг свят. И въпреки, че е на магареци, така както пророците Исаия и Захария пророкуват, хората започват да постиват дрехите си и да постилат палмови клонки, върбови клонки, когато той възсяда това осле и влиза в Ерусалим. Освен това започват да казват: Осанна. Кой е Осанна?
Слава! Слава на този цар, слава на този Бог, който влиза в Ерусалим. Искате ли да ви покажа как е изглеждал влизането на Исус Христос в Ерусалим? Поиски, Пашен, Гигацион, Лоримон, Лилам, Яйшен. Поиски, Пашен, Гигацион, Лоримон, Лилам, Яйшен.
Много имам. Прекъсвам в момента. Но скоро ще съм готова. Какво става после, Слави? О, после? След като Исус влиза в Йерусалим, заедно с всички от тогавашния си народ, празнува Пасха. Но тя се превръща за християнството в така наречената тайна вечеря. Тя се е състояла на горно място, на горния етаж на къща. Но това са подробности. Най-важното от тази тайна вечеря е, че Исус казва Евангелие от Лука: твърде много съм желал да ям тази вечеря с вас преди да пострада. Представете си, учениците се борят за власт, представете си кой от тях ще бъде скоро министър, спорят кой ще бъде най-големия, Юда ще го предаде, Петър ще се отрече от него, Тома няма да вярва, че е възкръснал. Колко грешки са имали учениците. Но Исус казва: страшно много съм желал да бъда заедно с вас. Той е като нас днес. Може да ходим на църква или да идваме на църква и в същото време да си мислим за наши планове, наши намерения, това, което ние искаме да постигнем. А Исус казва: аз съм дошъл заради вас. Искам да бъда заедно с вас. И друго интересно има в тази вечеря, може би трябва да го демонстрирам. Какво е било то? Хората са се хранили на земята, не като сега нас седнали на високи столове. Как се е случвало всичко? Трябвало да си мият нозете, защото в Палестина е било страшно прашно, защото са сядали, както казах, на ниско и преди да седнат на тази вечеря си измивали нозете. И след това нареждали трапезата. Нека да видим как това се е случвало.
Сега ще чуем две песни, преди да продължим с заключителните събития от живота на Исус. Yeah.
свършени, но по-важното е, че си запомните какво е написано за възкресение Христово. Искате ли да продължа разказа си до край? След това Исус отива в Гециманската градина. Там се сблъсква с нещо, което е страшно неприятно за дори за нас хората. Това е самотата. Той казва, хей, приятели, молете се за мен. Отива да се моли, връща се, те заспали. Пак им казва, хей, приятели, молете се. Пак заспали. Трети път. Той е като приятел, който ти казва, когато да ме потърсиш, ще ти помогна, но като го потърсиш, ама точно сега. Не мога сега. Исус изживява страшно тази самота, да бъде отделен от всички свои приятели, от хората, дори от Бог. Той понася върху себе си това, което ние сме си заслужили, така както пророкува Исаия 700 години преди той да се роди. Всъщност, представете си колко точно се е изпълнило всичко, което пророк Исаия пророкува. Само няколко текста ще ви прочита от 53 глава. Защото израсна като клонка и като корен от суха земя, нямаше благообразие, нито приличие да го гледаме, нито красота за да го желаем. Беше презрян и отхвърлен от хората. Човек на скърби, навикнал на печал. И както като човек, от когото хората обръщат лице, презрян беше и не го счетохме за нищо. Наистина понеше нашата печал и нашите скърби се натовари, а ние го счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той беше наранен поради нашите престъпления, беше бит поради нашите беззакония, върху него дойде наказанието, докарващо нашия мир. И с неговите рани ние се изцелихме. Това казва Исаия. Тоест стигаме до най-важното. Исус преживява Гециманя, самотата, преживява кръста, но добрата новина е, че той възкръсва. Исус или Бог не е мъртъв. Бог не е мъртъв. Това е мотото на нашия концерт. Той е жив. Много хора днес си мислят, че той е мъртъв. Не може да действа в нашия живот. Няма го. Ние сме изоставени. Но не е така. Бог действа и иска да присъства в живота на всеки един човек, независимо дали вярва в него или не. И постоянно ни показва своята безкрайна любов към нас, като най-много я показа с тези пирони, които бяха забити в неговите ръце. И всеки един от тези пирони беше заради това, което всъщност ние сме направили. Всеки един наш несправедлива постъпка, всеки един наш грях, всъщност е още един пирон, който се забива в ръцете на Исус Христос. Затова Той умря за нашите грехове. Искаш да кажеш ето така ли? Thank you.
поглед от храмовия свод, видях един позорен стълб и там Христос, с въжета се вързан, прикован. Пред него бе изправен груб войник и шибаше тялото му с камшик. Тишината някак страшно беше, когато пшикът ясно въщеше. Това бе бич, кичен със сръсни, нанизани с къщата лово, рабати, остри, скрабави страни. При всяко ново шибане сурово те биваха се в тревената плът на грудкия Исус. И всеки път, когато пак камшикът се въщеше, Христос потръпваше, но се мълчеше, а по измъченото му лице стоеше кръв. И двете му ръце пробити бяха, а в кротките очи блестяха сълзи на кървави очи. Венец от страна кичеше главата, петна от кръв личаха му ребрата. Напред, гръм, рамене, гърди се виждаха все кървави ръсти. Безмилостният Искат да нас надъбират вълшебни.
Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя!
нас Кина на годишния ни концерт знаят за инициативата 365 дни Рождество. Но за тези, които ги е нямало тогава, ще разкажа, че ние като последователи на Христос и като хора, които желаем да приличаме на Него, решихме, че трябва да помагаме на бедните, защото това правеше Исус. Той не отиде при богатите, не отиде при най-важните, напротив, Той беше при тези, които имаха нужда. Затова и ние с парите, които събрахме на предния концерт, купувахме едни турбички. Помоля да ми донесете една турбичка отвътре, запалите си цяло турбичката. Правим такива турбички и раздаваме на бедни хора. До тук сме направили няколко кампании. Във всяка турбичка има консерви, пакетирана храна, която ние излизаме по улиците и раздаваме. Наистина на хора, които имат нужда. От парите, които събрахме, останаха ни, мисля, още 100 лева. Абсолютно точна отчетност се води, имаме документи за всяко нещо, фактури, така че ако някой се интересува, може да дойде. Тази вечер обаче, освен че ще ви поканя отново да участвате в нашата благотворителност със средства, имам и още едно предизвикателство за вас. Защото на нас ни е много приятно да ходим да раздаваме. Няма по-голямо удоволствие от това да видиш благодарността в очите на хората, на които помагаш. Затова аз ви предизвиквам тази вечер, когато си тръгвате, да си вземете по една турбичка такава или по две и да тръгнете по улицата утре или ако знаете на някой да отидете да помогнете. Не е задължително, това е поканено. Сега ще имаме възможност да участваме в тези дарения, като искам да ви кажа, че няма никакво значение дали някой ще даде една стотинка, 100 лева, 1000 лева. Всяка една стотинка и всеки един лев са ценни в очите на Бог и са полезни за някого. Така че приканвам ви да бъдете щедри и да участвате в нашата кампания. Нека да бъдем добри 365 дни в годината. Предполагам, че сме готови. Сега ще имаме възможност да се насладим на още няколко музикални произведения. Ще чуете Теодор Митев и Виктор Степанов с соната от Клементи и сонатина от Медовина.
Още един път се извинявам, това са рисковете на живото предаване. Сега ви представям Валя Събева. Искам много да я подкрепите, защото тя много се притеснява. Затова това е аплодисменти. Валя ще ни спее Коше край Калинко. Thank you.
Сега ще чуем Поли Дянкова с песента „Вървят ли двама“.
това нашия концерт е почти в своя край. Благодарим за всички дарения, които събрахме тази вечер. 287 лева, аплодисменти. Благодарим на всички вас. Благодарим на участниците. Ще помоля всички участници да излязат тук отпред. Всички, които са свирили, пяли, подготвили. Хайде де! Месели козунаци. Също и маестро Иван Кръстев. Пианото просто трепери пред вас. Това е много важно. Благодарим на нашия Бог, че можахме да се съберем тук. Ще ви помоля всички да се изправим, за да отправим една молитва към Него. Мили Исусе, Господи, благодарим за този повод, свързан с събитията около Твоята кръстна смърт, събитията около Твоето възкресение. Благодарим Ти, че ни показваш и днес, че си жив, че Твоята мисия не е забравена, че искаш да спасиш всички хора. Благодарим Ти за този прекрасен концерт, за изпълнителите, за слушателите, за събраните средства и помогни Те да бъдат използвани по най-добрия начин за Твоя прослава. Амин. Амин. Още един път аплодисменти за изпълнителите. За маестро Кръстев. Това не е всичко. Очаква ни почерпка в зала номер 2. Заповядайте и обещайте турбички. Те не са за вас, а са за това да помогнете на някой в нужда. Намират се в зала номер 2. Всеки може да си тръгне с такава турбичка. Моля, седнете за последно, защото имаме изненада последно изпълнение за вас. Михаела и Митко. След това не забравяйте да се преместите в зала номер 2.